Не зареждаш дизел, но купуваш всичко, което дизелът транспортира. И ако мислиш, че цените на горивата вече са достатъчно високи, изчакай да чуеш какво се случва точно в момента. Нека започнем с фактите. Към днешна дата средната цена на дизела в България е около евро и 50 цента на литър. Средната цена в Европейския съюз е около евро и 78 цента на литър, т.е. ние сме около 15-16% по-евтини от европейската средна цена. Изглежда добре, но ето какво се случва зад кулисите и защо тази разлика може да изчезне много бързо. Само преди 3 месеца, март 2026, дизелът в България скочи с 30 евроцента за един месец. От евро и 29 до евро и 59 на литър. Толкова бързо, че правителството обяви извънредна мярка, ако цената се задържи над 1,60 евроцента за 3 поредни дни, около 1 400 000 българи с ниски доходи ще получат по 20 евро компенсация директно по банковата си сметка. Защо стана това? Заради точно това, за което ще ти разкажеш сега. Украйна системно унищожава руската петролна инфраструктура. Само от началото на 2026 година атаките срещу руски рафинерии са се удвоили. Московската рафинерия, най-голямата в региона, е ударена 2 пъти само за последната седмица. Русия вече е забранила износа на бензин и дизел, за които и да е било страни. Вече е забранила и износа на авиационно гориво. А на 25 юни Bloomberg, Reuters и Moscow Times едновременно съобщиха, че руският вице-премиер Александър Новак е обявил на правителствено заседание при Путин, че Русия обмисля пълна забрана на износа на дизел. Решението е в напреднал стадий. Русия изнася около 40% от произведения си дизел. Тя е един от двата най-големи дизелови износители в света. Ако спре, страните, които разчитат на руски дизел, ще търсят алтернативи. В Европа, включително България, ще се усети това директно и то казвам директно по нашия джоб. Евростат публикува преди дни данни, показващи, че цените на горивата в България са нараснали с 33,9% само за последната година. Най-голям ръст в целия Европейски съюз. И сега идва частта, която повечето хора пропускат. Може и да не зареждаш дизел, но всеки камион, довозваш храна до Фантастико или Kaufland, работи на дизел. Всяка доставка е с дизел. Когато дизелът поскъпне, поскъпва хлябът, месото и плодовете. Поскъпва всичко, което се транспортира, а това е буквално всичко, което точно ти купуваш. Официалното решение за забраната на руския дизелов износ все още не е взето, но фактите са ясни и сега ти знаеш. А ако ти е харесало това видео, моля те, харесай го и последвай канала. Ще има още такива видеа. Благодаря ти.